Когато дойдем на живописно място като това, можем да се фокусираме на това, което е пред нас, но може да се фокусираме върху ето това, което пък всъщност е зад нас в случая, през което ще трябва да преминем, за да можем да се насладим на това. И не казвам, че не е важно да се грижим за природата около нас. Точно обратното. Изключително важно е. Но семките по земята, всички други боклуци, са като повечето проблеми, които всъщност са малка част пред това цялото. И ние избираме на кое да се фокусираме. Защото ако се фокусираме върху малките проблеми и семките по земята с другите боклуци, които са оставени, ще изпуснем да видим това, което е пред нас. Гледка, която ви подарявам, за да се насладите. На тази гледка, олицетворена в живота, ще можете да я видите във всяка една нейна призма. Всеки път, когато вдигнете глава от ежедневните малки проблеми, които доста често дори са незначителни, за да погледнете нещата отгоре и да видите красотата на заобикалящото. Желая ви успех!